Когато стигнали своята къщичка, седемте джуджета заварили неочаквана изненада. А, вкъщи свети! Оле, добре! Костливко, ти ли си оставил да свети? Ама ние... Не оставаме ли светнато по принцип? Може да има някой в колона след мен. Какво се влачиш, Страхливко? Няма кой да свети. Не ми викай. Идвай тук, ти казах. Цялата ти работа е такава. Остави на мен. Майко! Хиляди диаманти! Столовете са разместени. Някой ми е ял от хляба. На мен от чашката. На мен от супата. И сега какво? Сега предлагам най-смелият от нас да се качи горе и да провери. Да! Ти! Давай! Било ми това, другари! Така, добре. Няма страшно. Само някакво си чудовище. Ей, стига си, Мърморил! Качвай се! Ей, аз съм силен, смел. Няма страшно. Ей, Гуна, колко диаманти изкарах днес? Боже, кой ли е горе? Не знам, обаче си взех тухла от камината. Дай ми една.